Ана Икона Овена, Гюнер Ботишов и Сперихова е засилника на горе. А Емрак Ершвалов е победителя, който служава аплодисменти от всички. Работим, ниви сте. Браз гледам. Бразни. Колко време се състезавате с нея? Това вече тук втора година. Какво ще пожелаете на вашите съграждани за празник? Здраве, щастие, това е. Не е ръцак някакъв си голям кон, обаче си на 5 годишния коня ми и много съм доволен от коня си. Печелихме 200 лева и царвица 4 чувала. Това не е печалбата, благодарим на коня ти. Домашна работа вършим. Не да караме някакво си планова. Домашна работа вършим. А така си го държим. За красота нещо, да се караме. Защото пораснахме с коне. Изфикнахме с коне. Не може, без кон не може да прекараме живота. Макар си се работим, обаче кон трябва да се има вкъщи пък. Коня си казва Арго. Аз се казвам, как беше ме? Ангел. От град Пещера съм. Първо место съм. Кмета Коши дава, ще ги пиеме. Захар Горана, Бураш му дава ми Чимик, Таревица и Лацерна. От жената по-богорана. Да.